Здравейте хора, аз съм Пламен. Сега ще играем Respawn Blade. Знам, че от много време няма клип. 2 дена май, не, един. Да, знам, нямам настроение да снимам. И... Не. Чакай. И сега, ако можем да станем 6 левел и да си изпълням мисиите. За 5 минути. Сега ще играем на The Rocket. Да се съберем малко за пушката. Помпа. Магнитно поле, което е магнит балон. Странна работа. Само новите апдейти. Так, някои го знаят. Аз съм позабрал да я цъкам. Не игра толкова често. Мръсник взе всичко. Мамо, бронзо. Мамо, тук съм загубил от всякъде. За кое? Що? И става много гадно, защото ония бронзо го мраза от всякъде. Направо го мраза, не мога да го... Yes! Ще му взема звездата. А не, взех ли? Той няма тапана с оная зе. Пак бронзо! Хора, тук съм загубил. Бронзо ще е на първо място, аз знам. Вижте, той какъв е, аз какъв съм. Той е с толкова кръв. Няма странно, чака да ги изхъбя. Я вари по-бързо е. Ох, бронзо ли и той? Хора, загубил съм. Щом бронзо е тук, ще се върна като свърши играта, защото бронзо, аз нямам никакъв шанс срещу него, смисъл, той е мега добър. И след кратка пауза се върнах, ядосах се от този бронзо. Мега гаден, ужасен, да го убиеш. Да, защото се изнервих, например. Сега малко съм позабрал да цъкам. И съм забрал как да играя. Но ще се завърнем във форма. И си ги чука. Тук веднага лефтвайте. Гадно оръжие, да. Почти не е с моето... Като това с пушката. Бах, този хитрец! Бах! Да, та пушка. Точно, ама... О, звезда. Сега... Искам някой... Ето да го убия. Ай, мри, бе, брат. Ох! Ох, дебил! Уби ма някакъв тапанар. Мама му стара. Се изнервах. Ти ли ма уби, бе? Идиот мръсен. Се скъсам косата още малко. Какво ще го щупя, се изнервих? Сега ще ги изтрепа всичките. С гранати. Мамач. Не ме вика да не говоря го. Ма чакай да се изнервиш толкова много. Ти на мен ли, Ти на мен ли? Ти на мен ли? Познаваш ли малко с кой съм, бе? Не, той може да ме гъбне. Кой ще иска да яде боя? Ти ли е, брат? Става ми жално за тебе, че ще ядеш боя, ама... Както и да. Не дей бъгва. Къде е оня? Къде е оня шматка? Само да не взема да ме гръм някой без да иска. Yes! Вземи го! Вземи му я! Защо, бе? Защо правиш това, бе? Защо, бе? Найде, бе! Yes! 6! На първо място! Не! 1, 2! Yes! О! Yes, бе! 6 левел, готино!
Поне едва му оцеляхме. 7 левел. Да, А 6 бе. Нали аз... Събирам за новата пушка. Коя? 7 левел. Сега. Работа е, че... 40 голд. Я па ще ги дам парите. По спортно пизнома обаче. Някаква ефтина няма ли? Че я сега си седна някакъв плеер. Помпа си взимам. Сега. Сега ще ги кърта ли? Да, помпата е добра. Не. Сега... Помпата е добра. Ама бавно зарежда. Хора, моля ви, напишете в коментарите дали автомата е по-добър или помпа пушката. Мисля, че автомата, защото по-бързо е била, но помпата повече може да го убие. Оня пък веднага взе. Ще на мен ли? Я всака. Я всака. Къде е всака? Аз имам вече в 17. Я се съм казал. Езуел! Ух! Показа малко да ме уби. Ти на мен ли? Шматка. Лил! Бас пича. Аре, ти на мен ли? Къде оня? Уди. Охо. Я всака. Аз ги спуках, бе. Тоня, 200, аз къде съм? Я всака. Ти на мен ли? Всак. Сега ще сложа всака, не се безпокой. Аре, бам, всака. Някакъв дебел. Аре, помпа. Карай, аз говоря. 890. Аз ще стана май 1000 хора. Ай, баш, че се стана 1000. Ей, тук 1000 точки. Да, взеха, аз с нея игра. Умрях. Намалява. Слушай някаква тъпа песен. Има междуто, не знам как да я майна. Да се я майна от звънението. Аре, баш. Бой. Аре! Тъпа помпа! Ко зареждаш му? Умря. 1090 сам. Баса, свършен, печеля. Умрях с краката нагоре. 10 кила точно. Охо. Още една мисия трябва да минем хора и... 5 голд. Ние ги оправяме с тази пушка, бе. И кое е това магнитно поле са? Тогът балон. Мъчех се да го спукам. Може не се стана. Един наш приятел ще стегли PlayStation на телефона. Това е момна работа, ако искате. Той едва ме скара първи клас, пък... Бронзо. Ти на мен ли е, Бронзо? Мамо, то ще ме изкърти. Трепети го е за мен да остане по-малкото. Бронзо! Ура! Ще умре! Той пак се възстановява кръвта. Вярно. Ще го убия! Мамка му! Как ще му уби този? Ще го убиш така. Малко. Тъпата помпа не беше зареждала.
Къс се губи обаче. Къс се губи. Ти сам 74 кога са да? Не са. Сега Бронзо, убейте го! Ох. Не, няма да го убия. Yes, убих го! Айде на баня, брат. Малчи са. Yes, помпата кръти от всякъде. На половинка! Най-гличка, виж! Мамка му. Победа! Срещу Бронзо. Победих го 400 точки. Това направо за мен е нещо много. Пушката е безпощавна. Пък не го искаш. Мислех, че е слаба. Към Бронзо. Вече... Сега. О, Маскет Вайпър. Сега ще му скъсам главицата. Ти ли на мен да? 5 кила. Да. Издислав. Дай ми паричките. Ти на мен ли? Къде са? Колко минути ти клипа? Ти на мен ли? За май пак е тук. Не, няма го. И дано да го няма, де. Аз говоря, той не играй. Само ако вземи да ме мини, де. Нямата, нали? Ох, нямата, супер. Аз Бронзо го няма, е супер. Съм на захранване. Много съжаляваш. Зейна е много голяма. Според вас Зейна, тази песен, ако я знаете, голяма ли е според вас? Според мен не е чак толкова голяма. Победа пак. С песента? Кажа на хубава пък я обиждаш. Как се предаде? Ще помниш ли гащия, брат? Ама. Ще помниш гащия ми? Не! Yes. Имам предимство. Това е тази патка. Получих някаква патка. Да знам, някаква патка с магнитно поле. 3 секунди. 2. 1. Победа! Пак победа! И само да видим каква е тази патка с магнитно поле или кой. Значи, аре, искам 5 голд. Значи, хора, мисля това да е за този клип. Ако ви е хареса, оставете по един лайк, абонирайте се, оставете долу в коментарите вашето мнение, абонирайте се, ако сте нови и ви харесвам. Абонирайте се, ако не ви харесва, дизлайк. Но надявам се да е лайк, абонирайте се, оставете долу вашето мнение за клипа и чао!